Британския премер Тереза Мей назначи Доминик Рааб като нов министр по въпросите на Брекзит, след като предишният титуляр Дейвид Дейвис подаде оставка заради несъгласие с нейните планове за по-близки търговски отношения с Европейския съюз. До сега Рааб беше министр на жилищното строителство в кабинета. Решението за отеглянето на Дейвис, който водеше преговорите за Брекзит с Бруксело, дойде след като той разменил писма с премерската канцелария на Даунинг Стрит 10, разкри близък до него източник. В писмото си до Мей, Дейвис обясни оставката си, заявявайки, че националният интерес изисква министр по въпросите на Брекзит, който вярва твърдо във вашия подход, а не само неохотно изпълнява задълженията си. Общата насока на политиката ще ни постави в най-добрия случай в слаба преговорна позиция, а може би в такава, от която не можем да се измъкнем, добава министърът, цитиран от Reuters. Той отправя критики срещу решението на Мей да се придържа към европейски правила и разпоредби, предупреждавайки, че това ще отстъпи контрола над големи части от економиката ни на Европейския съюз и със сигурност не ни връща контрола над законодателството ни. Дейвид Дейвис беше назначен за министър по Брекзит през 2016 година, като мнозина определят сегашното му решение като принципно спрямо различията му с премера Тереза Мей. Подкрепещите Брекзит депутати бяха призовани да застанат зад Мей на фона на растящото недоволство от нейния план за бъдещите отношения с Евросъюза. Въпреки, че министрите подкрепиха предложенията на премера на срещата в резиденцията и Чекърс в петък, недоволството сред брекзитиерите е очевидно. И дори се очаква те да внесат писмо с искане за избиране на нов лидер на консервативната партия.